Ще има своето развитие другата седмица. Просто трябва всеки една от страните да се свърши дадени задачи. Ще има и друга среща, предполагам в най-кратки срокове. Нищо аз се надявам, че още другата седмица ще бъде тази среща. За стадиона ли ставаше? Само за стадиона, да. Това е мечтата на всички нас, бих казал на голяма част от пловдивчани. Аз също и на община Пловдив, естествено. Нейната подкрепа в момента е трудна. А можете ли да успокоите, да кажем, феновете на Ботев, че нещата ще потръгнат? Това са тези срещи. Ако нямаме оптимизъм, няма да ги правим. Ние сме оптимисти, че имаме изход от тази ситуация. В момента нашата задача беше да запознаем община Пловдив до какъв етап сме достигнали в нашите разговори, до къде сме докарали нещата и от тук нататък партньори, вариантите за по-бързото осъществяване на всичко това, което до момента е свършено. Поставяте ли си някакви срокове? Има развитие на срещата. И двете страни трябва да си свършим някакви неща, които си поставихме като задачи. Като ги свършим, на друга седмица пак ще направим една среща, за да видим как върват нещата. А концесията не е застрашена, не? На този етап не се коментира разваляне на концесионния договор. Мислим различни варианти, но етапът е такъв, че не е за споделяне с широката общественост. Когато имаме изчистен вариант към какво се върви, със сигурност това не е разваляне на концесионния договор. Ще има ли стадион в крайна сметка? Работим точно за това нещо, за да го има стадиона. За това се среща да бъдат положителни. Но както господин Филков казва, много е ранен етап още в момента, за да ви кажем нещо категорично по въпроса. Работим по въпроса стадион Ботев да видим. Чисто теоретично до година може ли да има някаква новина в тази посока? Чисто Теоретично може да се случи, може да има такъв. Работим по този въпрос. Надяваме се да не е само теоретично, но и практично. До година. Може и още тази година да е новината, но... Ако господаря на ефира, обещавам. Не. Никой не поема такъв ангажимент. Има неща, които ще ви бъдат казани по-късно. Аз лично, ако напитате, съм доволен много от срещата и се надявам по-положителни емоции. И община Пловдив е доволна. Всичко това, което е свършило ръководството на Ботев към този етап вътре в нелетия момент. Така че и ние сме оптимисти за по-нататъчните ни общи действия. Благодарим, колеги. Извинявайте, чакайте.